Отново се включвам в ефир. Отпреде върха ми ти каза, доста страшен и опасен е пътя, ако това, по което хода се може да се нарече път, това са най-опасната отсечка до върха, с отвесни камъни и каменопади. Е, от тук върве. И трябва да затворя апаратчето, защото не е сигурно. От цялата група вчера 50 човека, само 4 са стигнали, всички са отказали до тук. Аз ще се включа в ефир малко по-късно, защото все пак трябва да гледам и в краката си. Пак ви казвам, боговете са благосклонни към мене. Слънчево е, мъглите още не са стигнали. Ето и гледката. О, Господи, много е страшно. Много е страшно. Може би върта много бързо от страх. О, ето го красавец, който след малко ще отида пред него, не знае, но как. Дано Господ е с мене. Император умря от страх и много готин. Николай Петров. О, Господи, затварям.